Да, вижда се. Ако не е спешно, ти се обада по-късно. За да стане 10-15 минутен, трябва да има много излишен баласт. Добре. Имам. Да. Браво, бе. Айде, брат ми, прекъсвам. Не, нямам. Много са победите на храбрата българска армия. Неизброими са славните дати във военната ни история. Хиляди са светлите имена на безпримерно изпълнилите своя дълг герои, станали народни светци. Безброй са свещените и скъпи за всяко българско сърце места, велики епопеи на българския дух и жертвоготовност за свободата на Отечеството. Сред тях блести и Тутракан. 95 години изминаха от паметните дни на месец септември, когато войните на Трета армия